Здравейте, аз съм Габриел Маджан, отскоро съм част от екипа на Омикс лабораторията в Ибиш, като задочен докторант на професор Хайрабедян. Иначе се занимавам професионално също така с репродуктивна имунология, в частност в клиничната практика, където се занимаваме с изследването на различни компоненти на имунната система, които са свързани с по някакъв начин с невъзможността за реализация на бременност и за раждане на живодите. Това също е една доста интердисциплинарна наука, която се е зародила всъщност в България и тук имаме възможността да черпиме от директно, както фундаментално, така и клинично от тези, които са в основата на създаването на тази дисциплина. И занимавам се с наука, защото в България особено има голяма дупка между приложната и фундаменталната част, между бизнеса и между истинската наука. Всъщност идеята, която моя ръководител, е да направим по някакъв начин да ги свържим тези две неща, защото фундаменталната наука, ако не се реализира по някакъв начин в практиката и не носи по някакъв начин пари, то е просто загуба на време и ресурси.